Уважаеми зрители, логичен е въпросът. Защо показваме тази картина от преди 8 години на Васко Василев от зала Арена, както се нарича тогава Арена Армеец? Защото това е първия цигулар, който пълни залата най-вече с Вивалди, както тогава бяха повечето отзиви. Логичен е въпросът защо го показваме сега, защото след малко ще ви покажем нещо друго, далеч от Вивалди. Но виждате кадрите от онова, което стана тази седмица в един от нощните клубове на Студентски град. Това видео заедно с Камелия, Джокович и Гришо до 12 часа днес, петък на обяд, е гледано от 2 милиона 250 хиляди души. Ще си кажете къде е общо между Васко Василев, Шкембе чорбата и Новак Джокович. Връзката ми се струва съвсем лесна. Връзката е Камелия. Камелия в ролята на